Искаш ли да си кажеш името? Ти тук ли работиш? На улицата ли? От кога работиш тук? Вече 5-6 години става. На колко години си? 28. Не искаш да си кажеш сигурно името? Името? Да. Ще я кажа, няма. Кажи го. Наталия. От Пловдив ли си, Наталия? На 28 години. Деца имаш ли? Имам, да. Семейство? Не. Разведен съм. Разведена си. Колко деца имаш? Едничко. Чувала ли си за венерическите болести? Какво? За венерически болести чувала ли си? Какво значи? Не знаеш ли какво значи венерическа болест? Не. Да кажа, до сега нямал съм такива болести. Не ти ли се е случвало? Не. Никога? Никога. Може би използваш някакви предпазни средства ли? Не, аз хода тук с клиенти с презервативи. С какво? С презервативи. С презервативи? Да. Винаги? Винаги. Ами, когато се налага да правиш, да кажем, нещо с устата, Пак орално, с презервативи. пак. Да. Никога не ти се е случило да го правиш без презерватив? Той има клиенти, искат без презерватив, Ама ти не даваш. Повече пари да я правиш без презерватив. Аз пак не я правя. А защо решаваш така да Защото работиш? има болести, страх ми. Аз имам дете. Аз всеки ден си целувам детето май. Да. Затова се паза се. А можеш ли да ми изредиш още няколко болести, които познаваш? Такива, за които аз ти говоря. Болести, предавани по полов път. Какъв, например? Ти кажи, кои болести познаваш? Сифилис, трипер. Какво мислиш, че ще ти се случи, ако се разболееш от сифилис и трипер? Всичко може да ми случи, ако не се паза. Какво, например? Трипер, сифилис. Да, дема какви оплаквания ще имаш, знаеш ли? Не знам. Не знаеш. Не знам, защото не съм парка. Не си ли се интересувала, не си ли питала? Не. Дори когато хода така на преглед, се ми казва, че съм здрав. Нищичко ми няма. През колко време ходиш на преглед? На месец един път. На това някой те накарва да го правиш или ти сама? Не, аз си хода. При лекар? Да, аз имам личен лекар, хода. При гинеколог. Чувала ли си за така наречения генитален херпес? Той пак е венерическа болест. Не. Не си чувала? А чувала ли си за гонорея? Не. Не си ли? Знаеш ли, че гениталният херпес веднъж, когато се заразиш с него, тази инфекция ти остава за цял живот? Чувала ли си за това? Не. Това означава, че не може да се излекуваш от тази инфекция. Тя остава в тебе за цял живот. Как се казва това болест? Генитален херпес. Генитален херпес. Да. И журнали ли сте? Да. Журналисти сме, да. Ти в момента май си другирана, а? Да. Защо така, Наталия? Другирам се. Ма защо? Какво те кара да го правиш? Никой, аз съм. Не си щастлива? Сега като си другирана, по-щастлива ли си? Да. Какво ти е по-щастливото? По-хубаво му идва за това. А като не си слагаш дрога, как се чувстваш? Зле. По-точно? Нито ми се говори, нищо не ми се прави. Ама ти Нервна ми става. Нервна си? Да. От колко време се другираш, Наталия? 7 години става. Някой нарочно ли го направи с тебе или ти сама реши? Моята една колежка. Тя те накара. А защо мислиш, че тя те накара да го направиш? Защото тя почна да се другира, на мен вика, хайде да се другираме, вика. Хубав ще ти това. И аз пробвах един път. От тогава почна. Ама ти не осъзнаваш ли, че това е много лошо за теб? Знам. Знаеш? Какво мислиш, че ще ти се случи? Може да умирам както се другирам, може и на място да оставя. Да. Добре, тогава защо продължаваш да го правиш? Не искаш ли да се излекуваш от това? Аз сега вече отивам на чужбина и ще изпирам. Чужбина? Какво ще правиш там? Ще работя там. Същото? Да. И като отидеш там, по-добре ли ще ти бъде? Аз там бях 2-3 пъти. Къде ходи? На Австрия, на Германия. Ема ти като отидеш там, може би ще имаш повече клиенти или... Да, имам си клиент аз там. Ема ти продължаваш да се другираш, Наталия? Не е вярно. Не. Там аз не се другирам. Защо? Защото не искам.
Там въздуха е по-друг, така ли? Знам. Не си толкова нервна. Аз от тук отбягвам там да не го барам, разбираш ли? Какво? От тук отбягвам да не барам другата. Аха. Там хода. Там ходиш. Само да не барам другата. Аха. Там не го пип. Там Така. пълно. Какво? Разбираш Пълна ли? с дрога. Да. Аз не го пипам. И там кой ще те закара там? Някой човек, специален човек има, който ще те закара там ли? В Не, Австрия? от тук има микробус, плащаш на нея, карат. Сама ли отиваш там? Не, с един приятел. При сестра ми ще хода. С сводника? Не, той не ми е слоник. Той ти е приятел? Да. На него ли му даваш парите, Не. които изкарваш? Не. За тебе си остава. Ами детето ти? Детето ти? Детето ми гледа сестра ми. Тя ще ти гледа детето. Тя е голяма, 8 години. Ходи ли на училище? Ходи. Ти грижиш ли се за нея? Как се грижиш? Как може да се... И на майка как се грижи на детето? Аз се така. Питам. Купуваш ли? И всичко си... Те не гледай, че може да съм наркоманка, но от нищо не си го лишава. Каквото желая, това е купа. Ами тя като вижда, че си наркоманка и Тя работиш на улицата. Тя не знае, че съм наркоманка. Аз при нея не се доча. Добре, да ми един ден като порасне и ако те види на улицата, какво ще й Тогава кажеш? ще изпирам. Няма да я подружа. Колко години ти трябват, за да натрупаш някой лев и да спреш Аз най-накрая? сега отивам ли на чужбина, до там съм, няма да я пипам повече. Що не си намериш работа, Наталия, нещо да правиш друго? Откъде да намеря? Ми потърси, има много фирми. Ти какво си завършила? Не съм, втори клас. Втори клас. Не можеш ли да чистиш, да метеш? Може би. Еми, пак ще изкарваш някой лев. Кой ще ви се? Сега така не ти ли унизително да работиш на улицата и да те подмятат всякакви мъже? Е лошо, ама какво да правя? Колко лева изкарваш на ден? Зависи. Горе-долу. 40-50. 40-50 лева. И ги делиш, може би, с някой. С люди. Питам. С никой не си. За тебе ти остава. Знаеш ли, че при този генитален херпес, дето те питах по-рано, за тая болест, дали я знаеш, се появяват едни мехурчета. Моля? Знаеш ли, че се появяват при този генитален херпес, за който ти говорих преди малко, едни мехурчета, Да. там в една специалната област, които след това се пукат и стават ранички. Чувала ли си за такова нещо? Доктора казвал ли ти го, като ходиш на... Не. За гонореята ми каза, че не си чула, нали? А? Не си чула за гонореята. И за нея не ти е казвал доктора, нали? Тя ми гледа, ако... Ма тя жена ли е? Жена, да, и гледа ми, казва, че съм здрава, друго нищо. Някакви съвети давала ли ти е тя? Специални? Дава ми, вика ми да се паза. А тя знае ли? Болести, вика, много болести, вика, пази се. А тя знае ли, че работиш тук? на Да, улицата? знае. Аз го казах. Ти й каза специално? Да. Ама нищо не ти е казала конкретно как може да се проявят тези болести. Казвала ли ти е? Да. Какво ти каза? Казва ми да се паза. Ама каза ли ти как ще се почувстваш ти, ако си заразена от нещо? Не. Не ти е казвала. Еми ти тогава как да разбереш, ако си заразена с нещо? След като ти не знаеш. Нали? Имала ли си някога такова жълто-зелено течение или Не. бяло, силно течение? Не си имала. А знаеш ли, че при гонореята се получава такова обилно жълто-зелено течение като гной? Чувала ли си за такова нещо? За това Чул съм, ама не съм имал до сега. не си имала. Мислиш ли, че случайно не си имала? Моля? Случайно ли е това, че не си имала или Хич нямал съм. хич си нямала? Чувала ли си, че тези венерически болести, за които ти говоря аз, могат да причинят стерилитет? Чувала ли си? Не си. Не. Честите ти клиенти какви са? Всякакви. На възраст каква възраст? По-дърти, по-млади. Българи ли са? Да. Повечето са българи, така ли?
Откъде са те? Аз Пловдивски коли или не си видяла колите? И къде ги водиш? Тук има място, там ги вода. Къде? Надолу. Ма така на улицата? Да, В храстите ли? да, с колата. С колата? И вътре в колата ли го правите? Да. И ти ли носиш презервативи или те? Аз. Ти си носиш. Сега колко презервативи имаш? 3. Дай да ги видя. Носиш Защо? ли? Да видя дали имаш. Имам си. Дай да ги видя, де. Трябва ли да ги виждаш? Ми така да ми докажеш, че имаш. Ти всичко искаш да виждаш. Не бе, всичко, госпожо. само това. Да ми докажеш, че имаш. Ти всичко искаш да Не бе, не знаеш. искам всичко да Не, знам. бе, покажи само презерватива и това е, и повече няма да Моля? питам. Да видя. Покажи презерватива и повече няма да питам. Толкова стегани. Ако желаеш друг път пак ела, Добре, Натали. ще ти се Тогава ще ти говоря повече. Дочу ли? Добре, Сега Натали. съм малко дорогирана, затова Добре. другия път и на цигарка може ли да ме черпите, Да. ако имате? Аз бе, какво правиш, Наталия? Трябва да се откажеш вече от тази работа. Знам, ма как че знам. Ама кажи, когато няма човек, не знаеш ли? Намири си някаква работа. Сега друга- ще се хода на чужбина вече при сестра ми. Сестра ми става 4 години там. И тя ли работи също? Да. Майка ти и баща ти знаят ли? Майка няма. А баща ти? Баща ме знае, че и тя си витюрката, мама. Тя работи друга. А той за тебе знае ли? Какво правиш? Знае, да. И какво вика? Кара ми се всеки ден. Всеки ден. Те ли бие? Много ме бие. Бита много. Айна не е омръзна вече. Ами, Ако желаеш, ще мине утре и други ден пак да си говорим. Чу ли? добре. Айде, чао.